Здравейте и добре дошли в каналът на Буркан VN. Днес ще ви покажа как да си направим приложение за телефон с платформата на App Inventor. За целта първо влизаме в нашия браузър и пишем App Inventor и отваряме първият линк. Искаме Create Apps и ако влизате за първи път, ще ви иска Google профил, влезте с него. И също така ще ви излезе ето тази страница Welcome to App Inventor. Натискаме Start Blank Project и тук трябва да напишем името на проекта. Ще го кръстя Burkan VN 1. Като много важно е да няма интервали. Така, ето го, така изглежда платформата. Тази страна са компонентите, а от тази страна са свойствата. Първото нещо, което ще ви покажа от компонентите е бутонът. Няма какво да ви... няма нещо ново. Бутон като бутон. Чекбокс. Ето, така изглежда. Може да слагаме и текст, какъвто искаме. Тук зареждане. По този начин зарежда, както виждате на екрана. Data Picker. От тук визуализира датата. Като добавим компонента, може и да я променяме. Изображение. Лейбълът е текст, като и той може да го оформяте както искате. Следващото е пак символизира, че зарежда, обаче като линия. List Picker и List View са компоненти, които визуализират примерно даден текст на редове. Notifier ни показва съобщения. Може да го настроите, примерно, когато екрана се зареди, да покаже съобщение "Здравей". Password Textbox е текстбокс, в който се пише парола. Слайдера, ето по този начин изглежда. Спинера е падащо меню, от което се избират компоненти. Switch няма какво да показвам на него. Това е нормален текстбокс, при който като пишем и се вижда какво сме написали. Таймпикъра пак може да променяме времето, да се визуализира на екрана. Следващото компонентче, това е Lab визуатор, който може да ни визуализира някаква страница. И в днешното видео ще се запознаем само с компонентите от User Interface. В следващите видеа ще се запознаем с долните категории. Като сега искам да направим, колкото да ви покажа как долу-горе изглежда платформата, една проста игра. Като знаете, не само на дизайн трябва да изглежда добре, но и трябва да има и код, като има две групи. Едната група е дизайнер, другата е бокс. Ето,
вече сме на едно работно поле. Подобно е на Scratch, но е по-трудно, като всеки компонент пак си има свои блокове. Титлата тук може да се маха, може да се слага, може и да се променя. Аз ще я махна. Ще направим една не игра, нещо колкото да ви покажа как всъщност работи. Добавям 3 бутона и ето ги компонентите. В тази колона ни се показват колко компоненти има и всеки компонент си има име. Ето този компонент да го кръстим Sin, като пак трябва да е на английски и да няма цирета. Интервали. Не трябва да има интервали. Това да е жълт и това да е зелен. Така ето, син, жълт и зелен. Като тук може да си правим какъв цвят да са самите бутони. Ето слагаме синьо. Текстът пак може да се променя. Ето бял. И тук ще напишем син. Така, написахме син. Следващата категория, следващото копче е жълт. Само тук имаме една правописна грешка. Нека да направим бутончето жълто. И айде и текстът да е, да кажем, червен. Следващото е зелено. Правиме го на зелено. Цвета на текста мисля, че да се остане черен. И тук пак пишем зелен. Така, към дизайна сме окей. Сега нека да програмираме нашето приложение. Отиваме в Blocks. Отиваме на синьото копче и слагаме when sin, т.е. копчето за синьо е кликнато. Отиваме на Screen 1 или както се казва вашия екран и търсим Set Screen Background Color to. И от Colors си избираме синьо. Следващото е жълто. И по същия начин слагаме Set Screen Background Color to. И избираме жълто. Същото и за зеленото. Като пак може да дубликираме кода, за да е по-лесно. Set Screen Background Color и слагаме зелен. Като не е задължително самите приложения да са само с един екран. От копчето Add Screen може да се добавим още един скрин с персонализирано име. Ето добавени съвсем нов екран, който може и да го премахваме. И по този начин може да си направим такова приложение. И в следващото видео, т.е. част 2, ще ви покажа как да си го изтеглим на телефоните, как да си го тестваме и още една интересна игра.
Това беше всичко за днес. Чао!